Големите мишки беше враг най-опасен. Пред острите ногти те просто треперят и своето спасение ще трябва да намерят. Но нищо в живота не идва само и ето, че вчера написаха писмо. Зиг-заг, зиг-заг, мишокът Зоро, зиг-заг, зиг-заг, ще дойде скоро. Зиг-заг, зиг-заг, с един замах той навсякъде ще сложи своя знак. Зиг-заг, зиг-заг, героя Зоро, зиг-заг, зиг-заг, с остра шпага, зиг-заг, зиг-заг, за да помага, подаръка ще накаже той веднага. Гонзалес отвлече мишката Мария, любимата на Зоро, успя той да скрие. А Зоро тогава така се разгневи, че на стария Гонзалес дуел той обяви. И после замахна